Казвам се Валентин Пенчев. Прокурист съм в компанията от 2008 година. Работа на един мениджър е да може да реагира бързо и светкавично при всякакви ситуации. Движение, ход, така и ще бъде до край. Човек винаги трябва да учи. Няма как да не учи и да не се развива. Просто така е устроен света според нас. На база опита, който ми предаваха, не беше трудно. Сега предстои заявките, които са влезли, да тръгнем да ги изпълняваме. Представил съм си, че е трудна работа на куриерите и очакванията се оправдаха. Не е лесно. Научих, че приложението за мобилен куриер работи добре, но трябва да го познаваш много добре. Детайли. Трябва да знаеш различните... Като свикнеш с практиката, няма проблем. Научих, че натоварване за куриер, което ние искаме от порядъка на 80 до 100 задачи, не е невъзможно. Достижимо е. След като аз за един не успях да се справя с над 50 и да знам, че можех още, 80 не е непостижима цел. Научих също така, че не е лесно, разбира се. Аз никой не си представя, че е лесно. Със сигурност куриерите с повече тренировки и стаж и опит се личи как се справят много по-добре. О, да. И вече без такива притеснения, просто вече положен е основата, началото е положено. Би го направил. Даже аз, както се изразих днес, ако искам да вляза във форма, видейки колко пот хвърлих, с удоволствие бих куриерствал една седмица.